Времето мина неусетно, а партиите не спират. Ева вече дава апартаменти под наем. Иван и Жоро живеят врата до врата, за да спорят, а Вера и Стефан обожават спалнята си. Не си представяхме да остареем под наем. 10 години след последната вноска казваме да на правилните решения и безкрайното забавление. Действай разумно на младини, живей вълнуващо на старини. Ипотечен кредит от ЦКБ, вече с лихва 2,8%.